На 9 октомври 2016 г. на автомагистрала Тракия в района между град Стара Загора и град Нова Загора е бил спрян за проверка лек автомобил марка Hyundai, управляван от Мъба на 56 години, който е пренасил запечатан хартиен плик, в който е намерено неистинско свидетелство за управление на моторно превозно средство, гръцки образец, издаден на името на 26 годишен български гражданин и документ удостоверяващ данъчна регистрация в Република Гърция. От автомобила собственост на МБ са били иззети неистинските документи. До съдебното производство е образувано с първо действие по разследването. Претърсване и иземване на движими вещи от къща в град Николаево, обитавано от 51 годишният и Дима, при което са били намерени и мобилни телефони, два броя ксерокопия на лични карти, два броя снимки и документи, удостоверяващи получаване на пари чрез фирма за международни преводи. Междувременно, докато се е извършвало притърсването на къщата в град Николаево, е установен 31-годишния Алика, който представил пред полицейски служители своето наистинско свидетелство за управление по градски образец. По този случай образувано е персуи да приключи в законно установение 7-дневен срок отделно бързо производство срещу лицето за друго престъпление. Разследването на канала за съставяне и използване на неистински документи установява, че лица от България са поръчвали на Исвен да ги снабдява с шофьорски книжки, гръцки образец, различни категории, включително и за категория С. Той е приемал поръчката и на лице живущо в град Татина, Република Гърция, по две копия на лични карти, две снимки и сумите от около 500 евро за един брой шофьорска книжка. Посочените документи са били изпращани по куриери, които извършвали редовни пътувания в България Гърция. По същия начин, готовите свидетелства за управление на моторно превозно средство били връщани по куриери до Исвендима. Той ги предавал на лицата, които са ги поръчали. На 10 октомври 2016 година и Свен на 51 години от град Николаево е привлечен като обвиняем за престъпление за това, че като помагач е участвал в съставянето на неистински свидетелства за управление на моторни превозни средства, гръцки образец, с цял документите да бъдат използвани. Продължава събирането на доказателства. Срокът на разследването е двумесечен.